Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми, по Твоята истина чуй ме, по Твоята правда и не влизай с Твоя раб. Защото пред Тебе няма да се оправдай нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъква земята, живота ми, принуди ме да живея в тъма, като отдавна умрелите, и отпадна в мене, докато ме унемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце. Простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, докато изнемогва, не скриви лице си от мене, за да не се оподобя на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, Господи, на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пъти, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, живи ме. Заради Твоята правда избави от напаст душата ми и по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които огнетяват душата ми. Защото аз съм Твой раб. Пак и Господу молим се, заступись на всеку милость и спри нас, Боже, Твоей благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга и весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко святе си, Боже наш, и Тебе славу восилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господа помолимся. Господи Боже наш, Ти си верен в думите си и неизменен в обещанията си, и си дарил светите Твои мъченици да се подвизават с добър подвиг, попрището на благочестието да изпълнят и вярата на истинното изповедание да опазят. Сам Ти, Владико, пресвети и бъди умолен от тяхната молба и надари нас, недостойните Твои раби, да имаме дял и наследие с тях, а като станем техни подражатели да се удостоим из благата, които ни очакват. Помилостта и човеколюбието на Твой народен Син, с когото си благословен, заедно с пресветия, благи и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Мир всем! Глави Ваши, Господи, преклоните. Господи Боже наш, по молитвите на нашата свята Владичица Богородица и на всички Твои свети, направи действията на нашите ръце, на Твоите недостойни раби, и недостой да се окажем достойни за Твоята доброта, защото е благословено и преславено Твоето царство, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Кръст, един свещеник напред, кръст, най-напред от всички. Здравко Жезела. Всички пред мен, всички пред мен.
излизаме от храма. След нас. Обновляйся, нови Иерусалиме, приде Бог Твой свет и слава, Господня, на Тебе Богия, Сей дом Ти утверди, Сей дом Дух Святи обнови, освещая и утверждая, И духове Твоему, прокимен глас трети, Господ е моя светлина и мое спасение, от кого ще се боя? Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша? Премудрост. Из посланието на светия апостол Павел до евреите четение. Да внимаваме. Братя, както освещаващията и освещаваните всички са от едного, затова и Исус Христос се не срамува да ги нарича братя, думайки: ще възвестя името Ти на братята си посреде църква, ще Те възпея. И пак, аз ще се уповавам нему,
И пак, ето ме мене и децата, които Бог ми даде, понеже децата са участници в път и кръв. Той еднакво взе участие в същите, чрез смъртта да порази оногова, у когото е властта на смъртта, си реч дявола, и да избави уния, които от страх пред смъртта през цял живот бяха подложени на робство, защото наистина не от ангели приема естеството, а от потомството Авраамово приема. Затова длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник всичко, що се отнася до Бога, за очистване на греховете на народа, защото в това, що сам претърпя, като бъде изкушен, може и неизкушаваните да помогне. Няма ли да излезнат най-накрая тия хора отвън? Останаха вътре. Всички вече човек. Да спрем освещаване. Премудрост прости, услышим святаго Евангелия. От Матея святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Това време, когато Исус дойде в страната на Кесария Филипова, питаше учениците си и казваше: за кого ме човеците мислят, мене си на човечески? Те отговориха, едни за Йоанна Кръстителя, други за Илия, някой за Еремия или за едного от пророците. Той им рече: а вие за кого ме мислите? Симон Петър отговори и рече: ти си Христос, синът на живия Бог. Тогава Исус отговори и му рече: блажен си ти, Симоне, син Йонин, защото не плът и кръв ти откри това, а моят Отец, който е на небесата. И аз ти казвам, ти си Петър, и на твоя камък ще съградя църквата си, и портите адови няма да й наделея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Христе Боже наш, слава Тебе. Святиле си на земли, церков Твою, Христе, духом помазси от днес, Твоего радования, милостию. Те Боже, Тебе основани, Снимай. Довежат при царя царската дъщеря, след нея водят при тебе девици, нейни дружки. Премудрост. Из посланието на светия апостол Павла до евреите чтение.
Братя, в Първия завет имаше наредби за богослужение и земно светилище, защото скинията биде стъкмена така, в първата й част беше поставен светилникът, трапезата и хлябовото предложение. Тая част се нарича святая, а зад втората завеса беше оная част от скинията, която се нарича святая светих. В нея се намираше златната хладилница и обкованието от всички страни с злато ковчег на завета, в който стояха златната стомна слана, покаралият жезъл Ааронов и скрижалите на завета, а над него херовими на славата, които осенява чистилището. За тия неща няма нужда сега да се говори подробно. При таквази направа в първата част на скинията всякога влизат свещениците да извършват богослужението, а във втората влиза веднъж на година само първосвещеникът, и то не без кръв, която принася за себе си и за греховете на народа, сторени по незнание. Премудрост простия, слышим святаго Евангелия, мир все. Слава Твоему! От Луки святаго Евангелия, чтение. Господи, слава Тебе! Да внимаваме, в онова време Исус влезе в едно село. Една жена на име Марта го приел дома си. Тя имаше сестра на име Мария, която седна при нозете на Исуса и слушаше речта му. А Марта се улиса в голяма шетня и като пристъпи реч: Господи, не брежиш ли, дето сестра ми ме остави сама да шетам? Кажи и прочее да ми помогне. Исус й отговори и рече: Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, а пък едно е само потребно. И Мария избра добрата част, която няма да й се отнеме. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Слава Тебе, Христе Боже, слава Тебе! Добротница Христос, вожелен и нечестния църквен, и язиков матер показа, отработи скинотвори. Кое? Не. Един да влезе. Ти влез, сега че си най-близо. Айде бе, Хари, ти не знаеш какво да кажеш. Господу, помолим се! Боже Отче на Господа нашего Исуса Христа, който си благословен вовеки и който чрез завесата на Неговата плът си възобновил за нас хода, да влезем подир на писаните небето правоци на църквата, там дето е глас на празнуващи и глас на радост. Сам ти, човеколюбиви владико, погледни към нас, грешните достойни Твои раби, които празнуваме освещаването на честния храм, в чест на славното рождество на Господа нашего Исуса Христа. Предобразяваш пресветата Твоя църква, сири същото нова наше тяло, което чрез свехалния апостол Павел си удостоил да се именува и храм Твой. Тия камбани, няма ли кой ги спре? И членове на Христа Твоего. Утвърди го до свършека на света, непоклатен и прославен от Тебе. Удостойни в Него да принасяме без стеснение хваление и славословие на Твоята слава
и народния Твой Син, Господа нашего Исуса Христа и на Светия Твой Дух, с разбиране и пълно чувство. И когато Ти се покланяме със страх пред Тебе, да се окажем достойни за божествените щедрости и добре да бъдат приемани от Твоята благост тези молби, които се принасят на Твоето неизказано милосърдие за нас и за всички Твои люде по молитвите на пречистата наша Владичица Богородица и Преснодева Мария и на всички светии, защото си свят Боже наш и между светиите почиваш, и на Тебе слава, отправяме слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, остави на небесех чини воинства, ангел и архангел, служение Твоя слави. Сотвори со входом нашим, входу светих ангелов бити, со служивших нам и со славословящих Твоею благост, яко подобае Тебе всякая слава, чест и поклонение, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Возьмите врата князи ваши, возьмите се врата вечна, и вниде цар слави. Господ сил, той е цар слави. Возьмите врата князи ваши, возьмите се врата вечни, и вниде цар слави. Господ сил, той е цар слави. Возьмите врата княжи ваши, возьмите се врата вечни, и вниде цар слави. Господ крепок и силен, Господ силен в брани, Господ сил, той е цар слави. Яко же вишния твърди благолепие, и нижнюю показавек си, стото свята го селения, слави Твоя Господи. Светото миру. Вечная память Создателем святаго храма сего. Мраморното брашно. Мраморното брашно е там отзад. Господу помолимся. Господи Боже наш, който си дарил и тази слава на пострадалите за Тебе свети мъченици, защото мощите им да се сеят по цялата земя, в светите Твои храмове и да дават целебни плодове.
Сам Ти, Владико, бидейки подател на всички блага, удостойни по молитвите на светия великомъченик Трифон, чието мощ Ти си благоволил да се положа в този честен жертвеник, без осъждане да Ти принасиме върху него безкръвната жертва. И дарувай ни всичко, що просим за спасение, да дадеш награда на пострадалите за светото Твое име. И с това ще правиш чудеса чрез тях за нашето спасение, защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во век и веков. Господи Боже, Спасителю наш, който всичко правиш и нареждаш за спасение на човешкия род, приеми молитвата на недостойните Твои раби и направи ни годни в настоящия час неусъдно да извършим освещаването на Твоя храм, съграден за Твое славословие, в името на славното рождество на Господа нашего Исуса Христа, и да стане въздигането на трапезата в Него, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во век и веков. Ще Те превъзнасям, Боже мой, Царю мой, и ще Те благославям Твоето име от века до века. Всеки ден ще Те благославям и ще възхвалям Твоето име от века до века. Велик е Господ и достоен за хвала, и Неговото величие е неизследимо. Род роду ще възхваля делата Ти и ще разказва за Твоето могъщество. Аз пък ще размишлявам за високата слава на Твоето величие и за Твоите дивни дела. Ще говорят за могъществото на Твоите страшни дела и аз ще разгласям за Твоето величие. Ще разгласят паметта на Твоята велика благост и ще Те възпява Твоята правда. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и дългомилостив. Господ поддържа всички падащи и изправя всички свалени. Очите на всички се на Тебе уповават и Ти им даваш тяхната храна своевременно. На всичките си пътища и благ във всичките си дела. Близо е Господ към всички, които го призовават, към всички, които го истина призовават. Той изпълня желанието на които го се боят, чува техните вопли и ги спасява. Господ пази всички, които го обичат, а всички нечестиви ще изтреби. Устата ми ще изрекат хвала Господу и нека всяка плът благославя Неговото свято име от века и до века. Ти си с мене, Твоят жезъл и Твоята палица ме успокояват. Ти приготви пред мене трапеза, пред очите на враговете ми. Помаза главата ми с елей, чашата ми е препълнена. Тъй мъдростта и милостта Ти да ме придружават през всичките дни на живота ми и аз ще пребъдвам в дома Господен много дни. Колко са мили Твоите жилища, Господи на силите! От нея душата ми изчезне за Господните двори, сърцето ми и плътта ми с възторг се стремят към живия Бог. И птичка си намира жилище и лястовица гнездо, дето да положи пилцата си. При Твоите олтари, Господи на силите, Царю мой и Боже мой, блаженни, които живеят в дома Ти, те непрестанно ще Те хвалят. Блажен човек, чиято сила е в Тебе и чието пътеки в сърцето са насочени към Тебе. Като преминават долината на плача, те намират извори в нея, дъжд ги покрива с благословия. Минават от сила в сила, явяват се пред Бога на Сион. Господи Боже на силите, чуй молитвата ми, послушай Боже Гребни го с дървенията и защитниче, надигни и милостно погледни лицето на Твоя помазаник, защото един ден в Твоите двори е по-добър от 1000 дни. Желая по-добре да бъда при прага на Божия дом, отколкото да живее в шатрите на нечестието. Господи, защо Господ Бог е слънце и щит? Господ дава благодат и слава. Той не лишава от блага уния, които ходят непорочно. Господи на силите, блажен оня човек, който се уповава на Тебе. Господ царува, Той облечен с величие, облечен е Господ с могъщество и препасан. Затова Вселената е утвърдена и няма да се поклати.
Твоят престол е утвърден от край време. Ти си от века. И издигат реките, Господи, издигат реките гласа си, и издигат реките водите си. Но повече от шума на многото води, на силните морски вълни е силен в висините Господ. Без друго са верни Твоето откровение. На Твой дом, Господи, подвала светост, дълги дни. Шпаката, кога да се пропуши. Тук е. Чакай, тук трябва да Кърпа една ми дай. После да оберем, да не остане да... Молитва на български има ли? Мачам, и си хубаво и чините му апостол. Вижте да здравя ли или... Аз ще питам да... Като влязва в силен добре. Паки глави, колена преклонше, усердно помолим ся. Боже безначални и прислосущи, който си сътворил всичко от нищо, който живееш в недостъпна светлина и имаш за престол небето, а земята за подножие. И си дал на Моисея заповед и образец и в силната си вложил дух на мъдрост и си ги направил способни да построят скинията на свидетелството, която службите и жертвите бяха образи пред начертания на истина. И си дарил на Соломона широко и благоразположено сърце, и чрез него някога си въздигнал древния храм, а на светите и всехвални Твои апостоли си дал новата благодатна духовна служба и на истинската скиния, и чрез тях Господи на силите си наследил по цялата земя светите църкви и жертвениците си, за да Ти се принасят духовни безкръвни жертви. И сега си благоволил и този Твой жертвеник да се създаде в името на славното рождество на нашия Господ Иисус Христос и да се освети за слава Твоя и ненародния Твой Син и Светия Твой Дух. Сам Ти, безсмъртни царю, спомни си Твоите щедрости и милостите ще, защото са от вечни времена, и не се гноси от нас, осквернените с множество грехове, нито да развалиш завета си поради нашата нечистота, но призри сега прегрешенията ни. Укрепи ни и направи способни чрез благодатта и слизането на животворящия и Светия Твой Дух, да извършим неусъдно освещаване на Твоя храм и да направим освещаването на жертвеника в него, да и в него да Те благославяме с псалми и песни служби духовни и винаги да величаем Твоето добросърдечие. О, Владико Господи Боже, Спасителю наш, надежда на всички земни краища, послушай нас, грешните, които Ти се молим, и прати пресветия почитания с поклонение и всесилен Твой Дух, и освети този храм и жертвеника в него, изпълни го с вечна светлина, и избери го за свое жилище, направи го обиталище на Твоята слава. Украси го с божествени дарби, постави го за пристанище на застигнатите от бури, за лечебница на страдания, за прибежище на немощни, за прогонване на бесовете. Нека бъдат очите Ти отворени към него ден и нощ, и ушите Ти да се вслушват в молитвите на уния, които влизат в него със страх пред Тебе, и благоговение и призовават се честното и великолепно Твое име. Тъй, че каквото поискат от Тебе, Ти да чуеш на небето горе и да го изпълниш, и бъдеш към тях милостив. Запази го дори до свършика на света непоклатен, и жертвеника в него направи най-свят, със силата и действието на Светия Твой Дух. Прослави го повече от уния, които бяха според закона за очистването, да свещенодействията, които се извършват в него, да достигнат до светия над небесен духовен Твой жертвеник и да ни донасят благодатта на Твоето пречисто осенение. Защото се осланяме не на служението на нашите недостойни ръце, а на Твоята неизказана благост.
Ти спаси, помилуй и запази, Боже, своята благодат. Миром Господу помолим се. За мира, който идва от небето и за спасение на всички, Господу помолим се. За мир на целия свят, за благоденствието на Божните църкви и за обединението на всички, Господа, помолим се. За Твоя свят храм и за онези, които с вяра, благовение и страх Божи влизат в него, Господу, помолим се. За всички и навсякъде по света православни християни, Господу, помолим се. Святейший наш Отец, неопит патриарх Български, митрополит Софийски, за преосвещение наш Григорий, епископ Браницки, за честното свещенство и дярство Христа, за монашество пред църковните служители и народа, Господу помолим се. За тази страна, за правителството, правниците и воинството, Господу помолим се. За православния български народ, за правителството и за христолюбивото наше воинство, Господу помолим се. За да се освети Твоя храм и олтар, чрез слизането, силата и действието на Святия Дух, на Господа да се помолим. За Твоя град, за всеки храм, село и страна и за онези, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помолим. За онези, които плават, пътешествуват, боледуват, страдат, за пленените за тяхното спасение, Господу помолим се. За да се избавили от всяка скръб, гняв, беда и нужда, Господу помолим се. Защити, спаси, помилвай и запази, Боже, по Твоята благост. Предупоменем заедно с всичките свети и пресвятата Пречиста преблагословена славна наша Владична Богородица и винаги Дева Мария, нека сами се весели други Бог и целият си живот на Христа Богородица. Яко святец и Боже наш, и же от Тебе пострадавших честных мучеников почиваешь, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, и не присно и во веки веков. Яко благословен си во веки веков. Шпатлата къде е? Шпатлата къде е? Салума. Колко са били Твоите жилища, Господи, на силите, отней душата ми и чест за Господи, сърцето ми е плътта ми с Христос се сети и ясно ми се Христос, дето да положи билците си при Твоите олтари, Господи, на силите. Моля ти, Боже мой, блажени, които живеят в дома ти, те непрестанно ще те хвалят. Блажен човек, чиято сила е в Тебе, и жито бъдете създен се насложен от Тебе. Антимис. Долината на плашете на мира, сили в нея, и Кришния покрива с благословия. Антимис. Явяват се пред Бога на Сион. Свещениците си подаде ръцете, ставете това шише, сега не трябва. Надигни и милост победили на Твоя помазаник, от да живея в шатните на нечестието, защото Господ Бог е слънце. Господ дава благодат и слава, Той лишава от блага ония, които ходят непорочно. Господи на силите, блажен ония човек, който се уповава на Тебе.
Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост и извади беззаконията ми. Много пъти ми умил моето беззаконие и състояние от моя грях, защото беззаконието си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе нишки си върших и лошо пред Твоите очи извърших. Той че Ти си правил в Твоята присъда и честно в Твоя съд. Ето от беззаконие съм зачена и в грях ще роди майка ми. Ето Ти умилки на истината сърцето и вътре на мен и мъдростта си. Пороси ме с Исус и ще бъда чист, и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадвам Господу от Тебе. Отвърни лицето си от греховете ми и изводи всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Божий правия дух, обнови вътре в мене. Вон мен! Алилуя, алилуя, алилуя. Не ме отвърни от лицето си, светият Твой дух, върни ме от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с Твоите дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да ми искал жертва, аз бих Ти дал, но към съжаление не го уволиш. Жертва на Бога е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено. Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, под Твоето благоволение, въздигни стените Иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и съсъжение, тогава на Твоя олтар ще възложат тъци. Кръста Ермонска, която пада на планините Сионски, защото там Господ изрече благоволение и живот на веки. Да. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Евангелистите. Матей тук. Матей тук. Тук е Матей. Усердно, битници, возвавшему Владице Христом, явошуся на земли, человеком за благость. Тому последовав апостол избрани, явился еси, и благовестник Евангелием, вселенной велегласен, всего ради чтим честную память Твою, Матей, Богу благоволим, моли милостивого Бога, да грехов оставление пода душам нашим.
Лука е сега. Светия Лука. Апостолски деяния, сказателя Евангелия Христова, светост писателя, Богопрепета го не изписана, суща Христове церкви, песен ми священи, ми свята му апостола похвали, тяко врача слушна, человеческия немощи естества, недуги язи души исцеляюща и моляща ся, непрестанно за души наша. Урбеков Петра научися, апостол Христов билеси, и яко солнце страни Божия, Александрию удобрение билеси Божене, Египет отпредести свободиле си, евангелски твоим учение просвещ, ся яко свети стол церковни, Сего ради Твою памятшу ще свету, рано е Марко Богогласен, моли Христа Бога, Господа душа наши. Апостоле Христово, возлюблене, Господи, славите люди безответни, приеме Тя припадающа и же пача на песи приеми Его, Господи, благослови належащую му языку прознати, прося нам мира и верия милости. Слава Богу нашему во веки веков. Аминь. Господь царю. Господу царите в препотом речеси, уречеси Господ сила и препоясися, ибо утверди вселенную, яже не подвижися, готов престол Твой, от века Ти си, воздвигоша реки Господи, воздвигоша реки гласи своя, реки сотвория свят, потърпаса вод многих, Давиду висоти морския Давиду, висоти Господи, свидения Твоя увешается зело, дому Твоему подобается тени, Господи, в дому Твоему. Ето сега тази покривка. Чакай, първо там си. Вижте го да е много равно, защото сложим Един сантиметр. Едно и две. Отстрани еднакво. Няма да вляза в ушата на дома си, няма да легна на леглото си, няма да дам сина на очите си и няма на вежите си, добре не намеря място за Господа. Ето го. Силния Яков. Ето ние слушахме за неговото враг, намерихме го в Иерусалимските полета, да идем в неговото жилище, да се помолим пред подножието на лицето му. Застани Господи на мястото на Антимин са първо. Твоите свети ще се зарадват заради Твоя рад да видим. Не. Клее се Господ да види в истината и няма да се отреши от нея. От вода на Твоето много. Сложи картата. Ако Твоите се развезде, само да я разлучат, то ще доведе и ще седят вечно на Твоя престол. Защото Господ избра силно Да не служих. жилище, това е моето боище на веки и тук ще се поселя. Защото до силното желак ще благославя и преблагославя храната му, сиромасите му с хляб ще сващени сте му с добре книга, спасение и светиите му с радост ще страдат там,
от народ Давидов, ще поставя службата на моята Лазаря, враговете чуждо прекратно само, и него ще сияе венецът. Трябва да се сгънат, ще стане Митър или кое по-напред да служа. И това е малко. Слава Тебе, Святая Троице Боже наш, слава Тебе во веки веков. Сигурно ли че отвън? Дайте ми короната да го посъча. Само да махаме. Това да я облечем. Влизаме да посрещаме. Има хибрид казах, не запал. Хибрид е в мен. Само ще ви помоля малко назад. Да направим малко оценка. Обаче съм. Точно, бе, половината ще бъде. Срещаме патриарха.